Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате днес играме Garry's Mod Prop Hunt. И е време да ги търпеме. What the fuck? Виждате, този сервер има някакви проблеми. Добре, разпределиха се най-накрая. Иначе, колко бяхме? 5 хънтера, само на един дето се крие, ние щяхме да го унищожиме направо за секунди. Изключил съм саунда, понеже пускат някаква музика постоянно, която... Е първо много тъпа, второ е копиарът може би. Ох, добре, не ми свали кръв. Така, и сега почваме с великото търсене. Търсиме падалбе. Какво може да е топич? Тук има някакъв ерор, който никой не знае какъв е. Просто някакъв предмет. Защо обаче със се не мога да ги взимам? Ето е най-гадното. Защото съм в друг сервер. Това дето игра по принцип е изключен. И за жалост се налага да игра сега тук. Дайте разкачиме нагоре. Ох, той има и надолу, what? Пич, как си сляза? Oh my god. Сериозно ли? Ох, така. Не, той ако се е скрил тук, ние няма шанс да го открием. То тази карта е много голяма. А, какво е това? От Overwatch. Ужас. Оу, даааа. Е, ама има кръв докато стрелям, после няма. Като е тъпичко. Е, той от тук има изход, значи просто GG, не можеш да го откриеме. Имаме си за таунт меню, което нас не ни интересува, това е за пропчетата. После можеш да го използвам. Но предпочитам да не го, защото така или иначе нямам саунд. Абе брат, ти сега ако си се скрил някъде и седиш афака, ни няма шанс да те намериме. Алелуя! То спич запали нещо. Абе брат, ти пожар ли правиш бе? Брат, не бе! Не бе! Ужас! Той не ще пожари прави тук. Брат, той е на 30 кръв. Това... ох. Кво е това бе? Нямам идея. Той сигурно е най-лесното и очевидно нещо, но като е сам просто... малко трудно да го открием. Аз ще го открием. Някъде тук. Охо, той може да е даже от тук ли бе, ват? Абе. Опа. Добре, няма да стрелям по това, разбрах, че не е. Аре бе. Време, ти като не мога... мърдам ги, добре. Казах, че гадното е тук. Че не може да се такова. Вдига се и не мога да разбера. Бутаме! Ноуп. Ноуп. Няма го. Абе, бро, къде може да си, бе? Колко една минути имаме, ние не може да го откриеме. Той е мишка са. Оу, аз почва се ме такава вазичка или каквото е... Е това тук нещо? Стига да го намеря. А, то следи някъде тук, добре ще го намериме. Обаче той пич го няма. Не знам с десен бутон дали разполагам с граната. Но ако имам граната... имам. Добре. И няма го тук той пич. Брат, къде си? Сега се скрива на някакво мазно място, защото в чата пишат... пишат Рик. Защо бе? You blind. Ето аз ви казвам! То е нещо очевидно. И затова не мога да го откриеме. Твърде лесно нещо се направил. You blind. Еми, къде може да е, бе? Come on. Аре брат, кажете какво е? Просто кажете какво е? Еми не, изтече ни времето. Добре. Ще бъдеме кутийки. Мога да бъда лодка. Е, лодка ще бъде твърде очевидно. Абе защо сега го няма тоя труп, дето преди го имаше?
Защо тук има кула? Какво? Тази акула мутира. Ужас. Баси дебелата акула. Често. По-дебело нещо не съм виждал. 4 кръв съм. Което значи, че има шанс да съм още по-малко нещо. Така ли? Я. Абе, като си виждам така сянката след мен, ми е някакво много дебилно. Абе, то брат седи горе афака. Даже не си е взел и нещо. Не се е превърнал в нищо. Бално развиващ. Така. О-о-о-о. Господин Акула, здрасти. Сериозно, те не могат да го видят, че той виси тук. А, видя го. Стреля го! Не може да го цели! Ха-ха! Абе, брат. Добре, то си изпари. Ох, чайте, ще шах да умра от гравитация. Не! Пич! Пич! Не! Бъди пич! Бъди пич, бе! Брат! Той фърли граната ли, бе? Той е изрод, бе! И хора, предния рунд го загубихме. В момента сме 2 хънтера срещу 3. Не знам защо, но един от тия е някакво мега про. То спич, дето ме уби. Той уби и още няколко човека. Мисля, че и останалите 2. Също тогава бяхме 2, сега сме общо 2. Тогава бяхме 3, да имам в грешка. Тогава бяхме 3 и той уби 2 май от нас. И сега този пич. Не знам какво му се е направил. Така това няма как да е. О май гад. Бро, ти ли си, бе? Дап. Тъкно се бях отказал. Този пич се е бъгнал. Явно омага, той преди ли е бил такова, бе? Леле мале, той може би преди е бил такова. И да сме му обърнали внимание. Сега! Аз го открих. Шерлок Холмс. Тазва. Добре, ама оня пич преди вдигаше. Преди вдигаше с не... С, не, с нещо вдигаше предметите. Аз защо не мога да ги вдигам, лад? Няма идея. Добре, те долу ако са, то ще бъде елементарно за откриване. Предния път, тук то седеше АФК. Амага. Така. Това го движа. Това го движа. Един е умрял, другия е лефнал. Добре. Последен човек остава. Последен човек. Тук всички лефват. Просто sad face everywhere. Nope. Аз тия вазички ги помня. И... Даже и другия пич е лефнал, остана само един. Нашия АФК. Брат, не бе, брат! Моля ти се! Не стой АФК! Плиз! Ужас. Добре. Едно в едно с нещото. Което нещо никой не знае какво е. А, ето го! Rest in peace, motherfucker! Rest in peace! Добре. Спечелихме този рунд. Остава, мисля, че да, това е последен рунд от тази карта. Аз ще бъда камъче. И нека факането започне. Защото сега. Опа.
Едва ли този пич ще ме открие, но първо искам да започне рунда и да биеме, защото знам, че ще биеме. Но аз няма сега да кемпя тук, просто искам да започнем и да си правя бавки с човека. Едно в едно смирича, така че се мета, дали ще загубя или ще спечеля. От шопа имаме 1070 coins. През това време може да пробваме малко тяхната рулетка, добре. Нищо. Нищо. О, за малко бях да спечеля нещо. Айде да искам да спечеля! О, защо? Докато кемпя тук, ще си въртя на рулетката. Аз започнах с 100. А, с 1000. А, мога да си купа за 1000 тая кула, колко струва? Ей, what the fuck, бе? 7000. Лол. Много са скъпи, бе. Треус. Колко струва да си купа Треус? А, what? Топ пич съм обибрал на него. Еми хора, няма смисъл да продължаваме, защото постарах и сам де. Хора, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, харесало, усетите при коментар и се борите за моят канал, замислите всеки ден, бори, чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!